добре дошли на нашата най-хубава среща. Моите сестрици закъсняват, сигурно имат още много домашна работа. Аз, нали, не съм по тая работа. Първа пристигнах. Какво ще кажете да започваме без тях? Започваме, както винаги, с песен. Моята орисница ме е орисала все хубава да бъда. Знаете ли, че тайната на орисниците знае само тя и Господ? Има ли нещо, дето типа да не знаеш? Айде, казвай, като толкова много знаеш. Какви са тези орисници?
Човек не знае какво има да прекара през живота си. Какви премеждия и напаси има да срещне. Какви радости и мъки го чакат в живота. Не знае? Не знае, ама му се иска да знае. Иска да знае всичко, що го чака в живота отнапред. Е, за той е гадателството. Да ни отвори очите за той, дето ще се случи. А вие знаете ли колко гадания има? Ми не знаете, отде ще знаете? Аз пък знам, защото моята прабаба беше гадателка. Нямам намерение да говоря за нея, ама като те гледам, как се фукаш с твоята прабаба си, викам, хайде ма, отвори си па и ти устата. Тя изпадаше във вдъхновение. Вдъхновение? Ми да. И какво е това вдъхновение? Това вдъхновение е сложно нещо. Въобще не знам дали ще го разберете. Прабаба ми изпадаше в особени състояния и така като че ли не беше на себе си. Че вашия целият род не е на себе си. Има какво чудно има в това? Има! Щото баба казваше, че като е в такова състояние, сам Господ и нашепва в ушето какво има да се случи с хората. Това го прави Господ само с най-най-светлите и праведни души, ако искаш да знаеш. И това му се вика провиждане. Той човек може да провиди какво ще му се случи на него, на къщата, даже на селото. А па некои хора даже могат да провидят какво ще стане с целия народ. Аз нали малко народна певица си падам, знаете, да не ви напомням. И знам една песен, в която се пее как един калугер провидял падането на българското царство. А знаете ли, че някои гадателки гадаят чрез видение? Аз знам една такава песен. Един болярин видял Елен с позлатени рога в гората. А то Елен бил светец. В наше село имаше един възрастен мъж, който почина. И духа му отида на небето и след 3 дни се върна. Чудо невидяно. И той разказваше, че горе видял и пъкала, и рая. И говорил с умрелите. И те му казали, какво ще стане със селото и със всеки човек от той село. Ей, такива хора като него могат да предсказват какво има да се случва на човеците. Абе, сестрици, тая работа с предсказанията ми се вижда, ама много объркана и много сложна. Кво има сложно тука, бе? Щом народа го е казал народно предсказание, трябва да му си има доверие. Не е ли време да чуем една хубава песен, ама не от твоите? Пак после ще си продължим да си говорим за човека и тайните около него, които не можем ги разгада. От любов пея с нея цялата и прегръща взората ни бялата. Чака татко на прага с песен стара. Не съм, а се връщам у дома. Чака татко на прага с песен стара. Oh,
света. Ще припламва в сърцата и искриците, щом запяват децата песен стара. Огънят ще възкръсва от любов, щом запяват децата песен стара. Какво мислите? Ама, понеже моята прабаба беше нещо като гадателка, аз сигурно също съм нещо като гадателка. Еми, сигурно също. Може. Той се предава по наследство. Знаеш ли да гледаш на Боб? Знае тя. Миналата година ни покани от тях. Беше сготвила Боб. Прегорял, солен. Абе, за нищо не ставаше. Тоя Боб нема нищо общо с Соня Боб. Разположението на зърната на Боба показва каква ще е съдбата ти. Моята прабаба казваше на това гледане вражене. Е, за това всички викаха, че е врачка. Той ни гледат на Боб, други гледат на кафе, а некои даже гледат на бръчки. Какво? Да, на бръчки. Бръчки на челото и бръчки по ръцете. Тоест, ако лицето ти нема бръчки, дълъг живот те чака. Ако имаш много бръчки, малко ти остава. Тя, моята свекърва, гледаше на плешка от животно. Боже, твоята свекърва е хептенулава. Е, как ще гледа па на плешка от животно? Ами тъй, на Гергьов ден, като се заколи агнето, нали знаете, че агнето трябва да се пече цяло? Щото плешката трябва да бъде цяла, за да може да гледа на нея. Като седнем на трапезата и свекърва ми отделя плешката и почва да гледа. Но той не е добро. Що? Той не е правилно, защото не бива тя да гледа. Той е мъжка работа, трябва некой мъж да гледа. А така, ама у техната къща па свестни мъже нема. Зато и гледа свекървата. Аз не знам кое е правилно и кое е... не е. Ама свекърва ми всичко познава по тая плешка. Все едно чете в книга. И как ще чете? Тя не знае буквите. Твоята свекърва не е ходила на училище. Тя ходи само на екскурзии, па се пише после на врачка. Е, врачка. Нека да им викат врачка, друга да им викат вражарки, гледачки, а някъде и баснарки. Браснарки? Не, баснарки. Що чух браснарки? Еми, ти щот не чуваш, ма, зато и пееш толкова лошо. А, зато и ли? Ми да. А, аз не знаех. Абе... не знам за вас, ама моята прабаба не гледаше на плешка. Тя гледаше на желътка. На коледното прасе. Беше много известна, много познаваше. И всички я викаха да гледа на желътката на коледното прасе. И голяма работа е това гледането. Сложна работа. Не всеки може да погледне в бъдещето на човека. Зато и си трябват умения. Не всеки го може.
Дошла. Отдавна те каним ние, ама ти се заета, бе, се заета. Сега аз първо имам да питам два въпроса. От кога пееш и тая дарба наследствена ли е? Или е и така от нищо е дошла? Много се радвам да съм при вас трите и въобще в това предаване. Изключително съм щастлива. А дарбата първо Господ ти я дава. Второ, не е зле да имаш някой в рода. Едната ми баба беше много добра певица. Дядо ми пък от другия род, от рода на баща ми, беше също много добър певец и уникален кавалджия. Вече не са между живите, за съжаление, но от тях съм се учила. Така че надявам се и хем да имам дарба, хем от тях да съм взела най-доброто. В Разград завърших музикална паралелка със специалност гадулка. И съм много благодарна, изключително благодарна там на моите учители, защото те ми бяха и като семейство. Аз съм от София, пък учех на 500 км от София. И до ден днешен даже поддържам връзка с Добромир Донев, който ни преподаваше солфеж и същото време водеше оркестъра на училището. И не само той, всички учители са ми дали по нещо. Пак казвам, те бяха моето семейство. Как реши да минеш, да смениш стила на пеене от поп-фолка, да се върнеш към народното пеене? Аз явно не съм го сменила стила, защото сега си говорим, че аз съм завършила с гадулка. Да. В Разград непрестанно пеех с певиците, тъй като съм нисък глас. Те бяха високи гласове, повечето певици, които бяха в випуска. И непрестанно пеех с тях втори, трети гласове, защото нямаше нисък алт. И още тогава исках да се прехвърля народно пеене, но моите родители казаха, ти като искаш да пееш, пак ще си пееш, но завърши гадулката. И когато завърших там музикалната паралелка, много исках да стана певица, даже кандидатствах в Капански ансамбъл. Там ми казаха, че няма как да стане. Но пък съдбата, Господ си знае работата и така лека по лека се ориентирах към пеенето. Народната песен никога не е излизала от моя репертуар и независимо къде съм пяла. Я ми кажи сега, кой е твоя лек на времето? Миналата година има един албум. Да. Я разкажи за него. Лека от времето за мен е любовта. А любовта лекува абсолютно всичко. Сега пееш в ансамбъла на въоръжените сили. Как попадна там? Как се чувстваш там?
Там се чувствам прекрасно. Ансамбълът ми е дал страшно много. Решах да кажа по една случайност, но за мен случайности няма. Попаднах в този ансамбъл, подкрепиха ме и ръководителя на ансамбъла, Снежина Темелкова, тогавашния командир, генерал Ставрев. И там контактувам с едни изключителни професионалисти, колеги. Вие много от тях познавате, защото са ви били и гости и ще ви бъдат, доколкото разбрах. И това обогатява страшно много един изпълнител. Ти да си ни жива и здрава и пак да дойдеш да ни разказваш хубави неща и на много песни да ни научиш. Мен по-специално, те двете не. Мен. Дай Боже всички да сме живи и здрави. Yeah.
след тия хубави песни и сладки приказки трябва да се разделим. А колко беше хубаво, пак ще се срещнем. Сега всеки тръгва по своя път и след 7 дни пак да сте тук на същото място и по същото време.